Здравейте на всички, аз съм Old Tanks и това е втория епизод на Amnesia, A Machine for Pigs. Увеличих малко brightness-а, за да може да виждате по-добре. И да видим какво ще стане от тук нататък. Какво е това? Стената е, врата ли? Много готино. Излизаме тук навън. Си ходим, е? Какво става? Нещо лакче. Аз сваля сте, има някакви работи. Мога да ми извините. Тук защо? Стана такова някакво притеснително. Или всичко е наред. Какво е това камено яйце? Какви са тия камени? Ооо, здрасти. И ми явно трябва да отиваме надолу. Остава тук, а? Паднахме. Я бе ми сега какво стана тук. Пак се разбихме. Ооо, и с тия бъчвички, бе. Дайте да си сипеме нещо от тия бъчвички. Добре. Какво става тук за? Имаме си фенерче, имаме си бъчви. Не си ги разглеждаме. Не ми харесват тия деца, никак на мен, не знам на вас. Може да четете и вие. Да виждаме за какво става въпрос в историята на играта. Все пак не възнамерявам да превеждам, защото много ще се забавим. Ще намериме децата, как? Явно ще слизаме надълбоко да търсим децата. Какво е това? Мога да го взема. Както и да. Какво не ставаме тук, бе? Това е прецеление. Какво е това тръперене? И с тия земетресение. А я по-спокойно, бе. Дайте да си сипеме нещо от тия бъчвички тук. Навънка светкат не... Кой ми подава тук врели, бе? Навънка светкат някакви светкавици всеки момент. Какво става тук, бе? Кой ходи? Всички да се появяват, защото не ми харесва. Какво не става тук, бе? Какво е това? О, тук правиме някаква шашма. Какво е това? Чакайте някаква бележчица имаме. Intriguing. The gates are so far too heavy for a man to lift and instead hoisted along with the cover. Аха, трябва да завъртиме някакви работи, за да се отворят някакви порти. Я вижте, бе, гледайте за какво са тия бушони всъщност тук. Ето, сега разбирам аз каква е схемата. Много са добър. Штрак! И нещата се раздвижват тук веднага. А тук имаме още бушони. Ето го и за това, за което говорихме по-рано. Надясно въртиме.
Много кефа, че са запазили това от първата амнезия, че трябва да видиш цяло мишката. Нещо се отвори някъде, сега ще разгледаме. Тук има още един бушон. Не знам дали няма да ни потрябва. Но... сега ще го оставим тук. Тук къде отиваме? Тук има, виждате как има... има някаква пръчка, дето блокира. Кой говори? Ето, тая врата се отворила реално. Нямам представа, но виж колко интересно е тази машина и тия работи. А машин for pigs и не търсиме някакви деца. А тук на всяка най-вероятно има някакви прасета. Добре, едно се радвам. Какво е това, бе? Тук има някаква штракало. Но чакайте първо да пробваме да се качиме тук. Може? Може. Там има долу някакво... о, о, и тук също ли ще сменяме бушони? Не, тук бушон си оправя. Добре. Супер. Пуснахме нещо. Тук какво стана? Какви си тия звуци, бе? Нещо не ми харесват нещата. Така, сега вече... тук мисля да... да видим какво става с това. Какво? И това какво ни помогна реално? Нещо не схващам, я да видим. Добре, дайте да се разходим и в другата посока. Направихме тук някакви неща, дайте да видим сега тук какво става. Имаме ли нещо за взимане тук? Триони работи. Стол. Само стол мога да взем. Също не тук... ето какво се е отворило. Това не става тук, бе? Кръг ли се въртим или аз си въобразявам някакви неща? Ето тук има още една врата, която трябва да отваряме. Къде са прасетите? Много се притеснявам аз, честно ви казвам. Никак не се е добре да развиват нещата. Тук искам да смеляме бушони обаче. Тая музика какво ще рече? Нали няма да почне да се появят прасета от всякъде? Не искам никакво нападение от никакви прасета. Само любов, мир и любов. И може да си хапнеме прасе. Къде се намираме сега тук? Ами се потърсиме бушонче. Добре, това е някакво прекалено дълго. За да го четем. Къде има бушон? Чакайте, бе! Това е то... да, много добре, много добре, много добре. Прасе! Имаше прасе! Видяхме първото си прасе. Къде оставих бушона? Ето го бушона. Прасе, махи се от мен! Не искам нищо общо да имам с никакви прасета, освен а, така поне няколко часа обработени на 200 градуса. Видяхте ли го? Тук не е добра работа с тия прасета. Айде, штрак. Оп. А, така. Чайте да си прочетем тук. О, тук даже няколко неща. Да, това го фикснахме вече.
Добре, идеално. Значи всъщност няма да е това достатъчно, за да си свършиме тук работата ми, ще трябва още неща да задействаме. А, той ни казва, че някакъв по-голям, по-сложно нещо е. Не ми харесва работата с тия деца, казваме. Ай, къде отиваме? Какво е това място? Той е направо огромна тази машина. Не знам за пресета ли е, за какво е. О, не. Hold still, for God's sake, hold still, child. Don't let it get into your eyes. I'm gonna rip it out now. There. It will be fine. You just need to lie down. Enoch, look to your brother. How many times have I told you not to play in the cellar? Добре, всичко е наред. Какво търсиме тука? Тук има някаква врата, която трябва да отворим най-вероятно. Също има някаква врата, но тя едва ли е достъпна. Тръгваме сам. Много ме притесняват тия пресета. Чакайте, бе, не бяхме ли тука вече? О, не, не сме били тук, какъв е тоя сейф? Аха, тук са парите! Вадете парите! Тук не ми изглежда като да има пари. Какво става? Тук някакъв пъзел има. Това е тук, бе? Това ще се случи тук са? Това дясното не мога мърда. Това не правих ми сега. Здрасти! Как сега да спрем тук работа? Или просто трябва да... Много съм добър в тия неща. Просто съм много добър. Къде сме тук, бе? Тук имаме от любимите ни зелени лампи. Чакайте, бе, вече мога да отваряме тук бутилки да пием. Книги. Знае ли нещо интересно, бе? Само пиене. Тие не спират да пият тия хора, бе. Я по-спокоен с това пиене. Охо! Да видим, да видим. Тия прасета докъде ще доведат нещата? Остане тук, бе. Има 6000 лампи. Къде е телефона? Тук съм. Продължава да ни се обажа по телефона това. Здрасти. Не ми харесва тук тия врати. Тук има ли пиене? Естествено. Пълно е с пиене. Гледайте какво става. В чекмеджетата чак пъти. Оп. Какво се чува, бе? Какви сте опери? Кенефче, мога ли да дръпнем това казанчето? Тук е заключено.
Много съжалявам, че не мога да се видим в огледалото. Добре. Предпочитам да чета тия неща, които ми помагат само. На другите няма да обръщам толкова внимание. Така или иначе. Fueling pumps. Добре. Тук ще правим някакви лудници, ама. Остана тук, бе. Много пресета, бе. Надявам се обаче, че всички са умрели, защото ако има живи, астра. Просто е така някакви прасета падат от небето. Както си вървиш, е така си седиш и изведнъж си сипва някакви прасета на голем. Това не е врата. Добре, много сте такива, тук всичко е затворено. Чакайте. Там има нещо забравено. Я видим и тук какво стана. Журналчето, хоп. Така. Така някой да, е фалшифицирал, че тук има е фабрика просто. Аха, тук зареждаме с бензинец. Какво? Добре, разбирам. Какво правим сега тук? Тук има нещо да наливаме. Да, тук ще трябва да сложим нещо за гориво. Добре, отиваме да търсим някакъв контейнер, който да напълним. Много ми харесва. Почват с пъзелите. Това е стила на Амнезия. И е... Много ми допада. Въпреки, че... Тук има едно пръсе. Въпреки, че... Съм малко тъп и... Фейлвам често с квестовете. Но ще се постарая максимално добре. Това оставяте го, бе. Тук има ли нещо? Няма нещо. Тука. Тук имаме бележка. Мога ли да се качиме тук? Качваме се на... Всякъде. Направо се качваме на кораба. Само да тук няма нищо. Добре. Някой ръмжи не ми харесва никак. Тогава от тук нещо да се изнижим, а? Защото там не става. Така добре ми изглежда, бе. Излизаме тук. Навънка. Супер готино. Тук съм си засадил малко детелини. Какво? Добре, аз не съм непознат, аз съм точният човек. Аз съм човека за задачата тук. Да видим къде отиваме и трябва ли някакъв контейнер. А добре, къде са всички? Друго нещо имаме, което трябва да прочетем. The church is connected to the plant, how old? Reverie does suggest another route into the main part of the facility. Given the locked doors around the fueling station, the truck blocks my way her. Почвам да схващам каква ще е цялата идея. Come, Papa. Let's climb this one. I can see more pictures at the top. Значи тук това ни блокира пътя. Това трябва да го преместиме най-вероятно по някакъв начин. Какво е това? А оттам имаме такова с гориво, откъдето дойдохме, реално. Тук какво става? Бе, останали бе. Какво е това?
Ето го, ето го, контейнера. Да, че взимаме това. Как да стигна? Добре. Много съм добър. Отиваме сега да го напълним това, после го славаме тука. Много ми харесва Амнезия, Machine for Pix. Надявам се и вие да се задоволявате. Гледайте сега какво правим тук. Правим супер лудници. Защо се напрегна толкова музиката? Виждате ли как се застава? Така, и сега, виждате ли как го източваме, само че аз нещо фейло? А, така. Източваме го малко по-малко. Поздай тук! Вижте ли го, бе? Дали няма слезна това прасе? Видяхте ли прасето? Може па да не слиза. Това е блъска вратата. Оставаме тука, бе. Добре. Взимаме си, пълниме си контейнери и си тръгваме, защото тук нещата излизат извън контрол. Аз си тръгвам тук. Чао. На всички прасета. Много поздрави от мен. Така. Виж колко готино си плиска вътре горилото. Много приятно. Я да видим сега тук ще станат ли работите. Сега ако ми кажете само как ще го запалиме това. О, мага! Това достатъчно ли е? Напълно достатъчно. Чайте всъщност да видя. Тук има ли нещо? Ще май не се разходи от края на улица. Не, няма нищо. Добре. Продължаваме. This way, Papa. Come and see. We're in a hatch. Can we take it home? Какъв yes, той е ти суе, бе, аз нещо не виждам. Всичко е много размазано. Къде си тия гробища тук, бе? Къде отиваме ние сега? Тук има някакви прасета за погребане ли? Гробища за прасета ли си имаме? Луда работа, луда работа. Къде отиваме? Аз си препих жестоко, но май съм на прав път. Мисля, това да е всичко с втория епизод на Amnesia Machine for Pix. Ако ви е харесало клипчето, цъкнете лайк. Ако искате да гледате още много клипове, цъкнете subscribe. Надявам се, че сте се забавлявали. Ще се видим в следващия епизод. Чао, чао!